Здравейте, аз съм ZFish, играя с TeamSap Beta и Luka1 мои приятели с една дума. Извинете, тук има лаг в сървъра. Ние се поразихме малко, защото началото нещо спамни кама и беше се ръководил от компютъра, глупости. И сега има лаг в момента точно на страна. И сега ще си търсим ресурси за къща. И вече във втория епизод ще видите как я започвам къща, как я продавам и така нататък. И това е като общо. Има лак, това е дадото. Така ви не здравейте. Ще молим в коментарите, ако искате, давайте други сервери, ние да играем в тях, там ще почнем да материали нова поредица. И сега да събирам материал и да си затварям устата. Да ви кажа, ние играем тройно оцеляване. Папа се нарадате. Чакайте за малко ще спървам. Здравейте отново. Сега за момента сме само аз и TeamSap Beta, защото като е нещо се правя. Аз събирам дърво, както